526 Кипистори и заедно днес с мене Ивайло ТВ Gaming. Кажи едно здрасти, бе! Здравейте, хора! Аз съм Ивайло ТВ Game. Абонирайте се с неговия канал. Да. И за неговия. Той вече има 15 абоната, само че не знам дали е разбрал. Да, разбрах. За 3 дни, хора, дами и господа, качи с 5 абоната, което е супер. Да знаете едно, на 20 абоната... На 20 абоната ще е първия ми клип с камера. Когато събера 20 абоната. Е първия клип с камера. И ще покаже кой е той. Да. И може да снимаме клип. Да. Съжалявам, че се които са абонирани за мене, може би знаят да. Съжалявам, че не виждате нормалния скин на 526 Кипистори. Много клипове май няма го виждате. Може би ще снимам и някой, в който ще ме видите пак. Най-вероятно. Да, чак сам да кажа, понеже на Bed Wars. Да, не, в самия сървър има един плагин, който... Абе, чакаме да се изкажа думата, бе, хората не могат да разберат какво говорим. Не му и ти разбира. Искам да кажа, че той просто... Аре, започваме се игра. Също това е бък... Не е бък... Не може да има скин, понеже тук ние не си ги избираме. Да. Сървъра избира с кой. Половината народ тук го знаете какъв е. Целият народ го знае тук. Също сте го знаете, защото... IP на сървъра ще има в описанието. Да, уния вече тръгнаха. От тук ги виждам. Да бе, Iron бе. Това не е Iron. Iron ли? Какво е? От урът, че да почнах да виждам готин крипър. Къде е Iron бе? Шит! Iron е средата. Гледай го то, аучен. Чакайте, че тук един урод ми пише по скайп. Да му отговоря, че снимам. Бате, Айрена, къде ни е, би? Къде ни е Бедан? Бедан ни е... Аллах Акбар. Опаших да са. Бедан ни ма изгрифам вече. Смешка. Бедан ни, не знам къде. Знам, че това е мапа на Супер Марио. Отгоре ще ни го вчупи, аз баз държа. Иска някой ме пази, ама всички тук сте... Ама тук не мога да намерим Беда. Те вече ни атакуват. Супер. Защото те някакви се сбиха там. Така че ако обичате хора, половината народ тук ме знае като строителя. Ето, намерихме Беда. Къде? На върха на цветето е. На цветето чак? Да, над гъбката, то вече има път до него. Аз ще направя по-хубаво. Батко строител сега ще отиде да го прави. Дай, господа, аз съм крал на строежите, освен в едно не ме е бил само. В едно не го бия. Това е... Строя пътища! И да не умира веднага. Да. Аз не умирам веднага, дами и господа. Да, убиват ще с 3 стрели. Убиват ме някъде 5 и 6. Не. Аре бе, тук ли Айрона? Чакай, Айрон. Вземи си една тояга просто. Защо да вземем тояшка? Направо оди към средата. Аз ще бера тук Айрон. Чакай аз първо тук да направя някой работа. Ходи опери средата и ми взери 4 голд. Чакай, и внимавай, че червените идват към тебе. Аз всичко отгоре и ми викате ябълки мабъл. Бате, червените са за тебе. Не, чакай, това не си ти, бе. Дай некой епос. Имам 18. Има някакъв с твой скин. Това е твой скин, не. Не е моя, не може да е моя. Има някакъв, дето е почти едно... Почти, ти ги виждаш различно и аз ги виждам различно. Аз къв съм. Ти си един крипър с синя глава и свичър. Готино. Аз се виждам, а ти как се виждаш? Аз се виждам като някакъв готин пичага. Не си. Тия моли строят тук или са пияни? Нещо такова ми дава съмнението. Тук е много копче, защото те направо отгоре могат да дойдат и да ни съберат работите. Сори за това бъшкане, просто тук ям една салатка. И чакайте да затворя една врата. Тук, на стаята. Аз съм кисело мляко.
вратата да я затворя. Идвам тук. Сега ще ти кажа, че ти си Букук. Аз съм Вената. Да, и пея много яко, защото всека сутрин си пъпкам киса облака. Те мога ли да строят, ако Бена ни разрушат, направо ще и гърна и ще викам. Кут. Я не мога да римувам. Не мога да рибуваш, ти само мога да псуваш. Мога да римувам само когато я муза. Но са. Той е куза. Имам лике на моята буза. Мале, това е много лошо. Какво ли ке? От какво? От сок? На баба ти, От баба ми леке ли бе? Бати, това е много лошо. От баба ти, от баба ти салатата казах. Ааа. Баба ти е ракия. Бе, то ракиката на... Не бе, то чичо ми прави ябълко. Стопалката, бац. Аз по-идвам с мен. Какво строят, бе, те нашите инвалиди ли са? Да, ти тотални инвалиди са. Какво строят, бате? Ми никва, и не са достроили пътя. И сират ми сират Ми некви нобове са, не са достроили пътя. Не са таковали заграждения. Бе, нищо не мога да строят те. Ми айде идвай да строиш. Викам те на работа. Започина. А къде е Айрана, ще ми кажеш? Чайран е на съседното островче. О, Айран. Едно Айран. Вземи 10, да мене ми трябва 10. Да, ти искаш всичко на макс. Чеки, че тук Той малко. крадец на ябълки, дай ми. Чеки, че тук много. Ми да, аз съм здравословен човек. Ябълки, дай ми. Аз в Юфрила, кога ходихме на Мали, едни... стрелят ме, бац! Баце, То е много крив, пя ли е? баце, тук трябва да правим едно нещо наречено загражденица и то бързата. Ми аз правят. Некой остана. Благо останаха без бед. И ние. Не, ние с още сме. Значи, ако идва някой отгоре, взимаш кирка и го лупаш. Да, бе, ще глупам, тупам. Ще го налюпаш с кирка. Чеки. 4 айран. 9 айран. Идея. Бързо, бързо. Бързам като планинска козичка. Какво идва става? Аз пък на къв български говоря днеска. Какво идва става? Това е тази дума. Видят, че той е малко така селянин. Какво идва става? Кажете ми, хора. Това... Българската Той е дума. специален, може да говори като Йода. Дори в момента го слушате. Говори какво идва става. И тук някакви строят китайски И стори. аз като Йода мога да говоря. Мали, аз имам храна. Аз имам 44 ябълки. Да така да заструпсо. Недохранване. Майка ти не те ли храни, бе? Майка ти не те ли храни? Взем Какво? Майка ти не те ли храни? Храна не има тя. Бе, майка ти не те ли храни? Храни ме, бе! Ето глух! Дай ми господа 5-2-6 скипи. Втори. Доктора му каза, че е глух. Те, че... Да, глух съм направил, толкова съм глух, че няма на къде. Една кирка толкова ли искам? Ако искате да ми видите лицето, се погрижете, да имам 20 абоната. Не болете. Това, което... Ако искате ваши приятели да се абонират за мене, просто и полете да видят някои от клиповете ми, защото такива абонации така молени много не искам. Де факто, ако не искате да гледате повече клипове, се лекнете. Клипа. Ако искате да гледате още клипове. Дано клипа ви хареса. Дано клипа ви хареса, бе. Какви будалски истории разказвам. Будалски истории. Сега тук чакам един от нашите да се... Аз имам 13 айрон, бате. Браво. Аз чукам един от нашите, тук го чакам да направи път. Така, мене не мога да ме оцелят. Ама аз съм неоцеляем. Неоцеляем. Не мога да ме оцелят, малко така трудно ме Коя целят. та дума неоцеляем съм аз? Като... What the fuck? Това беше косъм. Косъм. Да, това беше къвта на косъм. Това е било косъм. Фък! Бати ти, имам бе човек! Такова заграждение са направили, че останаха пиздуми.
Ама не викай, бе. А бе ги направи заграждение, беше кукови. Направи, че си пред хора тука, са не... Пред хора съм направил, ще се псувам пред хора. С такъв лобарски тим. Аз очаквам поне от тебе повече, бе, човек. От тебе очаквам повече. Ние затвори вратата. Говоря с сестра си, дами и господа. Да, той има сестра. Отрепете го! Той има сестра, за която говори, че е голяма досада. Също снямам, имам само малка. Една сестричка имаш, ама пак е досада. Палеца горе, ако имате и вие досадна сестра. Коф. Също сестра ми, моля ли да е по-досадна от нормално? Палец нагоре, ако си чудите защо е. Така. Чияво Ивайло отвика има оди някъде. Къде отиде, не знам. Явно той трябва да си затвори вратата. Олеле! Гръм ги почнаха! Аз съм семята на Ларшка, ти не знаеш. Кой иска кирка? Безплатна кирка, само за лев. Само за левче. Искам кирка, Безплатна кирка, втори левел. Коя? Безплатна кирка, втори левел. Безплатна кирка, втори левел. Трябва да викаш, втори левел. Безплатна кирка, втори левел. Само айранчето ми дайте. Безплатна кирка, втори левел. Ефтина и хубава, безплатна кирка. Безплатна кирка, втори левел. Ефтина и хубава, купете си. Безплатна кирка, мале как падам. Ма аз падам, бе. Ама човек, моят отбор постоянно ме бута от картата. И моя, ама аз съм от твой отбор, не забрави. Не бе, просто някакъв скача пред лицето ми и аз не виждам и в следващия момент вече падам надолу. Да бе, снимаме, на кой го каза? Добре. На кой каза, че снимаме клип? Нищо. Да не, някакъв басен терорист тук да дойде да ни направи да... Не. Терористица акция! Дай някой ябълка, бе. Бичето нямам ябълките в тази държава. Окей, аз се мятам. Мятам се на ларжа. Той е... Нашите тъпили се чупат всичко, което направим. Също се истина са тъпаци. Нашия отбор са някакви нупове. Какво искаш? Не, само ние. То не е... Само пирот останах. Така, мри бе. Ще им прави купчета. Ела, дай ако кирка. Спри ми се пазариш, дай ми кирка. Не би вече нямам кирка. Те род са пълни с всичко имат. Гениалният ми тим ми скача пред лицето и умирам, баци. Кой? Гениалният ми тим ми скача пред лицето и умирам. Аз съм така. 5-2-6 скип истории. Ако обичаш, нали се оговорихме нещо за една ябълка, две? Коя ябълка, бе? Ма човече, те всички са... Не, аз... Дай ми кирка просто. Кирка искам тебе. Нямам кирка, нямам. Вземи ми там една кирка, втори левел, Да бе. качват да чупат беда, качват се да чупат беда, край, мъртви са. При нас ли? Чупат беда. Още не са го щупили. Мали! Мали, някакъв... Мани си от тука, бе. Казах ти, чупи. Гел постанаха без бед. И са някакъв мазин, идиот. Ма това сме ние, Гелп, не забравяй. Да. Дами и господа, ако сега оцелеем... Евалата ни. Това е клипче, което няма никога да го забравим. Да, ако са оцелеем. Макар че сега ще... Ама те имат, всеки от тях е с някакъв супер джайт татук, гледай. Ами... От километри. Значи аз съм като някакъв, от някакъв филм, тичам и ме обстрелят с стрели и ме наръгах в ръката. Да бе, да, този клип може би имаше да епик фейл. Май това ще ни е един от много... Може би този клип ще го качим, но пак ще умрем в клипа.
Да, ние Нищо, защото даже и да умрем пак ние ще сме дилъри номер уно. Мале, ма се тук окачим пак. А така, мриме. клипа ще бъде качен. Как бе? Не се безпокойте. Не, аз няма да играх. Какви сте хакери? Ма те те убиха вече. Мгм. Фък. Фък. Той Окей, откъде хора. дойде? Как влезна тук, бе? Може би ще снимаме на 5, както казах, Също сега ще Не знам, снимаме и може още една игра снимаме на за реванш. League of Legends. Не Но на не се лига. знае нищо. За реванш ще изиграем още една, която ще се постараем да спечелим. Ма аз по-добре нека да не цъкаме. На мен не ми се цъка, аз искам лига малко. Лига в Legends. Окей, дами и господа, може би сега ще стримаме на лига и след лигата май веднага ще пускаме на... Също няма да снимаме на лига. Тъжно Ама, може и цъка да... лига. Окей, няма да снимаме, но нека цъкаме лига. Лигата Значи, ни няма е да снимаме на пиксел лига, ама ще също. цъкаме лига и ще снимаме Да, ще реванш снимаме ден. и на лига. Но и този Но- клип ще бъде качен. Въпреки, че виждате резултата да е пикфейл. Да, но нищо, като виждате се... Те бием просто и са се прота стреляме. или са хакери. Аз мога да заложа, че са хакери. Ако им счупим беда, всичко печелим играта. Реално само аз останах от тима ми. И реално аз не мога да счупа беда. Но те пак няма да спечелят, ако не ме... Общо 9 са умрели. Те няма да спечелят, ако не са ме убили. Тъй, че ще им се метна, като първия неандерталец. Ма те с някакви тояги, бат. Ако ще и да са и с газа ми, аз ще ги Моята- скърта. И сега тото оцели. Това ще не Але. няма. Ти спектейтваш ли, ма? Биби, на тебе, на тебе, на тебе. Ей, тояшке! Ма то падна. Тояшка. Чакай, аз ще казвам. Значи, двама, значи, той с лъка идва към тебе, няма друго оръжие, само лък. Чакай, залягай. Да бе, виждам, че няма. Зад него има още един, който идва с лък. Аз само ги Не, чакам. скирка. Бат ти, много закъсняла информация! Аре, край. Кой каза, че е край, бе? Спарта! Не е край, дами и господа. Кой каза, че е края? Топ се опитваше да ми грие в обеда. Фъкинг! Клипа бер като в чупето тъпле. Ма той май не знае. Убиха ме. Майнка ти стана. Окей, хора, вечер. Но окей, хора, това беше от мене. Дано клипа ви е харесал, въпреки че имаше фейл. Дано ви е харесал. Абонирайте се за мен и за Ивайло TV Gaming. Аз бях 526 KP Story. Аз бях Ивайло TV Game и И ще се видим, когато се видим. До скоро. До скоро от мен. Пак сори. Гледайте си живота. И честит 1 юни на всички деца.